се да си предадем знания и да проверим кой как използва и използва ли правилните инструменти. На такива места се получават много вдъхновения и понякога човек му трябва просто малко да стартира следващата стъпка, да стане по-добър. Темата с изкуствен интелект е изключително нашумяла. Не случайно 80% от презентациите тази година на Digital for Plовдив са за него. В нашата работа ние го използваме доста, като сме в процес на трансформация по отношение на това наистина да се ползва на корпоративно ниво. Мисля, че това е място, където можеш да откриеш не само вдъхновение, но и много полезна информация, както за дигиталния свят, така и да видиш, че в България се случват много готини неща, случва се една хубава бизнес система. На всеки, който се чуди дали да дойде Digital for Пловдив, бих му казал: заповядай при първа възможност, защото когато веднъж стъпиш на това събитие, ще се виждаме всяка година.